Унгария пропусна крайния срок за плащане на глоба от 200 милиона евро, наложена и от Съда на Европейския съюз през юни. В това решение съдебната институция установи, че Унгария е извършила, цитирам, безпредседентно и изключително сериозно нарушение на правото на Европейския съюз, поради многобройни ограничения на правото на убежище. 200 милиона евро трябваше да бъдат платени като еднократна сума на Европейската комисия. Процедурата включва искане за плащане, което комисията изпрати е на 16 юли. Държавата членка разполага с 45 дни, за да изпълни това искане, да плати съответната глоба. Ако не го направи, изпращаме повторно искане за плащане. Вече го направихме, защото срокът изтече. Унгария има 15 календарни дни, за да извърши съответното плащане. Сега Будапеща трябва да се издължи до 17 септември. Ако не го направи, Европейската комисия ще стартира процедура по прихващане, т.е. ще приспадне сумата 200 милиона от европейските пари за Унгария.